Здравейте! Днес ще научим един много полезен начин за пресмятане на дълги суми. Той се нарича метод на Гаус, като най-добре ще го илюстрираме с пример. Сега, в живота ни се случва много често да събираме някакви числа, но, примерно, ако сумата стане прекалено дълга, сега ще видим какво ще правим. Примерно, ще съберем числата от 1 до 10. И по какъв начин бихме тръгнали да го правим? Бихме тръгнали да го правим по стандартния начин. Можем да си ги групираме по двойки или по някакъв друг начин, но може да тръгнем ето така. Това е 3, това плюс това е 6, 3 плюс 3 е 6, 6 плюс 4 е 10, тук 15, 21, 28, след това ни се получава 36, 45 и 55. Добре, да кажем, че това отнема около минута. И не е чак толкова лошо да го правим по този начин, не си губим толкова времето. Но, примерно, ако имаме сумата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и айде така до 20. И айде не до 20, а примерно до 33, 34, примерно сумата на числата от 1 до 34. Добре, пак ще тръгнем така да го правим, но ще ни отнеме много време. Затова вече сме сигурни. Няма смисъл да ви показвам, че ще ни отнеме много време, понеже предполагам се досещате. Сега, има един хитър начин за пресмятане на такива дълги суми, който се нарича метод на Гаус. Сега, нека пресметнем ето тази сума, която дадох за първи пример, на числата от 1 до 10, чрез метода на Гаус. Там. Сега изтривам. Добре. Ето го. Отново ще я напиша сумата. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 плюс 8 плюс 9 плюс 10. Първото нещо е да намерим колко числа има в тази сума. Или в редичката, защото това е все едно редичката 1, 2 до 10. Все едно това е редичката. Ние преди сме си говорили за броене на числа в редица. Сега ще използваме тези знания, но тук е лесно. Всеки човек би се усетил. Имаме 10 числа в редичката. Сега, какво ще направим? Ще напишем тази редичка наобратно. Окей, и какво се получава? Ще събираме ето така по групички. Ето така. Тези ще ги събираме едно по друго, които са, и ще разгледаме какво се получава. Окей, навсякъде се получава 11. Сега, колко 11 имаме? Имаме 10 11. Защо? Защото имаме 10 сбора. А защо имаме 10 сбора? Защото са общо 10 числа. И сега, значи това нещо, което са ни 10 числа, като го умножим по 11, какво ще получим? Ще получим 110, което реално погледнато ще ни е сбора на две такива редички. 110 ни се получава, че е сбора на ето тази редичка, която е горната, плюс ето тази редичка. А сега на една редичка колко е сбора? Половината. Защо? Защото сбора на тези две редички са еднакви, само че написани. Едната е написана. Защо? Когато разделиме на 2, получаваме 55, това ще ни е сборът на една редичка. И защо изобщо делиме на 2? Сега, като разгледаме горната редичка, тя е абсолютно същата на долната редичка, само че на обратно. И сега, тази редичка, нейният сбор ще е еднакъв на долната, защото те съдържат абсолютно едни и същи числа. Това е едно да разгледаме сборът на 1, 2 и 3. Ето така 3 плюс 2 плюс 1. И на двете е 7. Тоест, ако обърнем някаква редичка, сборът и ще е еднакъв. Тоест, тук имаме два еднакви сбора. Тоест, когато имаме два еднакви сбора, т.е. единият ни сбор е 55. Сега ще напиша стъпките.
Ето тук отстрани какво направихме. Първо, намираме броят на събираемите или числата в сумата. Десет числа беше, нали? Ето ни е сумата, първоначалната сума. Знаем, че от 1 до 10, нали? И са 10 числа или 10 събираеми. Ето тук ще оградих в зелено. Сега, какво правим след това? Пишем сумата наобратно. Пишем нова сума или пишеме същата сума, само че наобратно. Обратно. Ето тук, нали? Написахме същата сума, само че наобратно. След това събираме двете суми. Третото е събираме двете суми. Суми. И получаваме 11 навсякъде. И сега тази 11 я ползваме с тази десятка. Умножаваме тези две числа, които получаваме. И ни се получава 110. И това число винаги го делиме на 2. Сега, отново повтарям. Намираме броя на числата в сумата. Това е първата стъпка. След това пишеме същата сума, само че наобратно. Нали? И ги правим като сбор. И отдолу намираме това число, което ни помага. По какъв начин ни помага? Това число го взимаме и го умножаваме по числото, което сме намерили в стъпка 1. Когато ги умножим, след това делиме на 2. И това е. Сега, ще решим около 10 примерно, че съм подготвил. И сега, тази сума ние си ги представяме и като редички. Нали? Това е само редичката 4,5 до 89. Тази редичка е непрескачаща, т.е. не пропускаме нито едно число между 4 и 89. Как разбираме, че е непрескачаща? Защото тук след 4 идва 5. И ние по тези първите две числа винаги се ориентираме дали е прескачаща или не е прескачаща. Сега, примерно, ето тук, това са и първите две числа. И след 4 идва, а след 2 идва 4. И тук прескача с 2. Сега, след малко ще видим на тези примери. Първите примерчета са абсолютно същите. Сега пак го правим на стъпки. За този пример. Добре. Сега, първата стъпка е да намираме броя на събираемите или на числата в сумата. Събираемите е по-правилно, но числата е по-разбираемо, може би. И двете са окей. И сега. Значи имаме 4,5, това ни е едно редичка. Как намирахме на редичка? Ето тук ще напиша 4,5 до 89. Как намирахме броя на числа в редичка? Това ни е последното, това ни е първото, а преди първото ни е 3. Значи от 89 ще махна 3 и ще получа, че имаме колко? Имаме 86 числа в редичката. Добре, ето това ни е все едно първата стъпка. 86 числа в редичката. Сега, втората ни стъпка, каква беше? Да напишем редицата наобратно. Ето тук ще напиша малка двойка, да напишем редичката наобратно. Плюс 88, плюс, тук последното число, кое ни е? Плюс 4. И сега правиме се едно сумата и ги събираме. Тук се получава 93, тук се получава 93, тук се получава 93
И ето тук също слагаме плюсчета. И колко пъти имаме тези 93 числа? Отговора го имаме от първата стъпка, която направихме. Имаме 86 пъти тези 93. Значи 86 го умножаваме по 93. И сега, когато го умножим, след това какво правим? Трябва да разделим на 2. Нали така? Добре, значи сега ги умножаваме и 93 по 86 е равно на 7998. Ние ще получаваме големи числа и не трябва да се притесняваме от това. Винаги в тези задачки с суми делиме на 2 и ни се получава, тук отдолу ще го запиша, 3999. И това ни е финалният отговор. Сега отново повтарям. Какво правим? Първо намираме броя на числата в сумата. Сумите ни са все едно някакви редички. И сега, как намираме броя на числата? От последното вадиме числото, което е преди първото, и това е броят на числата. Този брой на числата го използваме след като съберем двете редички, използваме го все едно на трета стъпка. Това може да ни е като трета стъпка. Вече при умножение. И сега, втората стъпка е да си напишем тази редичка, само че наобратно. Ето, пишем я. Събираме ги числата, както са едно по друго в колонки и навсякъде трябва да получаваме едно и също число. Ето, 93 получаваме навсякъде. Сега това число, което получаваме, го умножаваме по 86. Защо? Щом има 86 числа в тази редичка, значи ние... щом тази редичка има 86 числа, значи ние тези 93 са общо 86 на брой и затова ги умножаваме. Тук получаваме все едно сборът на двете редички. Ето тук. И понеже двете редички са еднакви, делиме на 2 и вече получаваме числото, което ни трябва. Сега, правим абсолютно също. Първата стъпка, каква е? Да намерим числата да намерим броя на числата в сбора. В сумата имам предвид. Сега, това ни е само редичката. Тази редичка ограждаме. Преди него е числото 40. Пише го ето тук малко по-встрани. 123 минус 40. Колко се получава? 3. И след това се получава 83. Сега, това ни е числото, което намираме на първата стъпка. Втората стъпка каква беше? Пишеме си тази редичка, само че наобратно. Окей, смятаме си го. И значи тук става 4, 6, 164 и навсякъде имаме 164. Добре. Сега, това число, което получаваме отдолу, го имаме колко? 83 пъти. Значи 164 го умножаваме по 83. И след това какво правим винаги? След това трябва да разделим на 2 и това ни е сумата на цялата редичка според метода на Гаус. Значи 164 по 83 се получава 13612. Разделяме на 2 и се получава, тук отдолу го записвам, 6806. По същия начин. Тук всички задачи. Добре, сега ще разгледаме третото примерче, като първото нещо, което ще направим е да намерим колко са числата в редицата. В сумата имам предвид. Представяме си я като редица и използваме правилото, което бяхме научили. Това е числото преди първото число в редицата и от 500 вадиме това число в жълто. Само да го направим жълто. 122 и получаваме 378. Сега това число 378 го помниме и каква ни беше втората стъпка? Трябва да запишем редицата на обратно. Плюс 499 плюс 123.
Тук сумата навсякъде излиза 623. И сега това число 623, то е тук навсякъде. Това число 623 го умножаваме по кое число? Умножаваме го по числото, което получихме на първата стъпка, 378. И след това какво правим това нещо? Делим го на 2. Значи 623 по 378 и след това делиме на 2. Значи тук получаваме 235 494 и сега 235 494 го разделяме на 2 и получаваме 117 747. Отново казвам, не трябва да се притеснявате, че получавате големи числа. Когато работим в такъв вид задачка и когато сумите са ни много големи, примерно тази сума, все едно да сметнем, да съберем всички числа от 100 до 500, наистина се получават много големи числа. Така че няма нужда да се притеснявате, ако получавате големи числа. Сега продължаваме. Първата стъпка е на тази задачка, на четвърто примерче. Какво? Пишеме си го винаги като в редичка, за да ни бъде малко по-лесно да го възприемем. И сега ограждаме първото, ограждаме последното и тук пишеме предпоследното 133. Какво правим? 345 минус 100, само да сменим, минус 133. И сега това колко е? 212 и това число 212 го запазваме. Каква беше следващата стъпка? Пишеме си редичката отдолу. Само че в обратен ред. Намираме сумата. Сумата каква е? 479 плюс 479 и така. И сега тези две числа, това и това, какво ги правим? Умножаваме ги. 479 по 212. Това ще го запиша с червено. И сега пресмятаме. Значи това число, което намираме на първата стъпка, което е 212, ето тук го записвам отново, го взимаме за втората стъпка и ги умножаваме самите числа. И сега, това, което получаваме от умножението, какво го правим? Винаги го делиме на 2. И това число го делиме на 2. И отговора ни е, след като разделиме на 2, вече получаваме правилния отговор на задачата и намираме сумата на редичката. Защо делиме на 2? Отново казвам, защото ние в момента това число 101 1548 е сумата на двете редички. И понеже двете редички имат еднакви суми, просто делиме на 2 и така намираме сумата на едната редичка. Сега, по абсолютно същия начин е, когато имаме прескачащи редички. Но сега правихме задачки с непрескачащи редици. Това са прескачащи редици. Сега, каква беше първата стъпка? Тази ще направим малко по-бавно. Първата стъпка е да намериме прескачащи редички, прескачащи суми. Сумите са едно с един вид редички, така че двете понятия тук един вид се сливат. Трябва да намериме събираемите или числата в редичката. Първото е намираме числата в редичката. Числата в редичката, т.е. тази сума си я представяме един вид като редичка, може би за да ни е по-лесно, за да намираме общия брой на числата. Сега, какво беше, когато имахме прескачащи редички? Нямаше нужда да пишеме числото преди първото, а пък просто взимаме първото и последното. От последното вадиме първото. И се получава дадено число. И това число го делиме на 2. И това число тук се получава 43 и на това число му добавяме 1 и 44 са числата в редичката.
Добре. И сега, ние знаем, че са 44 числата в редичката и правим абсолютно също. Тази редичка я пишеме наобратно. Тази сума я пишеме наобратно. Отдолу, така, тук е 4, тук е 2. И навсякъде ни се получава 90, 90, 90, така, точка, 90 плюс 90. Сега това число 90 правим също, когато работиме с непрескачащи редички. Това тук е прескачаща редичка, но алгоритъм е същия. Намираме числата в редичката или в сумата, както искате го представите, когато казвам редичка или сума. Имайте преди, че става въпрос за това нещо. Просто понякога казвам и двете неща в задачата. Там. Сега, това число 90 го умножаваме по това число, което намерихме в първата подточка, което беше 44. В първата част на задачата имам предвид и след това ще разделим на 2. Това е като цяло алгоритъма. И сега 90 по 44 става 3960. 3960 го делиме на 2 и вече получаваме сумата, която ни питат в задачка. Сега, абсолютно също нещо тук правиме. Сега, първото, което правиме в задачката е да намерим броя на числата в редичката. Намираме броя на ето ни е редичката 3, 5 до 89, 91. Окей, сега правим абсолютно същото. От последното махаме първото. Последното е 91, махаме първото, което е 3. И сега получаваме 88. Само ще... Добре, получаваме 88. Сега ще ми се наложи да изтрия ето тази част. Сега, правим втората стъпка, която каква беше? Да напишем сумата наобратно. Така. И тук я пишем наобратно. Понеже тя прескача през 2, извинявам се, тръгнах прекалено бързо, връщаме се отново тук. Понеже това число 88 трябва да го ползваме по някакъв начин. 88 ще го разделим на числото, на което прескача. И сега делиме го на 2 и се получава 44. И на това 44 ще добавим 1, така че имаме 45 числа в сумата или в редичката. Сега, тук си пишем на обратно сумата, тя е прескачаща, така че тук ще напишем 89, така, до 5 и 3. Сега, 94, 94, така, 94, 94. И сега това число 94 ще го умножим по това число 45. Защо? Защото 94 беше числото, което намираме на втората стъпка, а 45 е числото, което намираме на първата стъпка. 94 по 45 и се получава 4275. Лека грешка, 94 по 45, 230. Добре. Това нещо го делим на 2 и това вече ми е финалният отговор. Като го разделим на 2 се получава 2115 и това ни е финалният отговор. Сега, по абсолютно същия начин решаваме тази задачка. Сега, първата стъпка, ето тук я пиша, това ще го направя направо като редичка, 4, 7, така, до 61, 64. Какво правим? Взимаме последното, взимаме първото, от последното вадиме първото, гледаме на колко прескачат на 3, нали? И сега 63 го делиме на колкото прескачат на 3, така че ни се получава 21 и това не го пиша аз, просто
Самият таблет понякога ги решава само, но не винаги дава точен отговор. Това 21, винаги му добавяме 1 и става 22. Това ни е числото на 22 ни е числото на първата стъпка. Тук получаваме 21 плюс 1, 22. Ето това е числото на първата стъпка. Втората стъпка какво правим? Пишем си редичката наобратно. Добре. Тук вече пишем 4, тук пишем 1. Така, 65. Получаваме 65 навсякъде. Отдолу. Добре. Само ще изтрия, за да видите по-хубаво как се получава редичката. Просто понякога пиша по-бързо. Значи тук се получава 64 плюс 61 плюс 58 плюс тук пишем отдолу 4 плюс 1. И отдолу се получава 65. Това ни е второто число, което ползваме. И трябва да умножим, значи 65 по числото, което намерихме в първата част на задачката, 22. И сега умножаваме си 65 по 22 и получаваме 1430. 1430 си го делиме на 2 и получаваме 715. Добре, остават ни колко? Остават ни два примера. Сега за тези два примера правим абсолютно също. Трябва да си го на редичка. Така, до 108, 105. Какво правим? Последно, първо, от последното махаме първото. 105 минус 9. Това тук ни се получава 96. И 96 какво го правим? Трябва да видим на колко прескачат. Прескачат през 3, делиме го на 3. Получава се 32 и на това 32 му добавяме какво? 1. Винаги добавяме 1, когато работим с прескачащи редички. Това беше алгоритъма или начинът за намиране на броя на числата в прескачащи редички. Сега, ето тук имаме втората част от задачката е да си напишем редичката наобратно и да пресметнем 102 плюс 12 плюс 9. Сега тук се получава 114 и навсякъде се получава 114. Добре, и сега това 114 го взимаме. Това ни е числото във втората част на задачката. Сега едно втората стъпка, а това ни е числото от първата стъпка. Ето тук ги ограждам. Тези двете трябва да ги умножиме. И след това да разделим на 2. Значи 114 си го умножаваме по 33. Получаваме, че е 3762. 3762 пък си го делиме на 2 и получаваме какво? 1881. И това ни е отговор на задачката. Айде, отговорите ще ги подчертавам, за да бъде по-ясно. Значи ето това беше отговор. Понеже много неща ограждам и може да се заблудите. Това също беше отговор на миналата задачка. И добре. Сега отиваме на... извинявам се, всъщност сме имали още 3 примера, така че ни остават още 2. Сега, абсолютно също, трябва първо да намерим числата. Сега, така се го разделим сега на две подточки. На две части задачката, значи правим 64, 68, така 196, 200. Сега, взимаме последното, взимаме първото. От последното вадим първото и колко ни се получава? Тук ни се получава 6, тук ни се получава 3 и ни се получава 136. Сега това 136 трябва да го разделим на колкото прескачат. Прескачат на 4, така че си го делим на 4. И сега, като разделяме на 4, ни се получава 34. На 34 му добавяме 1, защото винаги при прескачащи редички добавяме 1, за да намерим броя на числата в редицата. Това ни е от първата част на задачката.
част или, не знам, разделяме го на две, нали? Първо намираме числата в редицата или в сумата. Сумата се едно представяме като редица, ето тук. След това намираме колко са числата. Числата са 35. И сега втората част е едно за решаване на задачката. Втората стъпка е да напишем редичката наобратно. 200, 196 плюс 68 плюс 64. И навсякъде отдолу получаваме 264. Сега това ни е второто число, което използваме и трябва да го умножим по числото, което намерихме в първата стъпка на задачката. 264 по числото беше 35. Ето тук го имаме оградено, ето тук. Умножаваме ги тези двете и след това какво трябва да направим? Трябва да разделим на 2 и сме готови с тази задачка. 264 по 35 ни се получава 9240 и сега 9240 си го делиме на 2 и ни се получава 4620. Готови сме. Сега имаме последната задачка. Там. Сега. Отново, какво правим? Първата стъпка на задачката е тази сума да си я представим като редичка и да намерим колко са числата в тази редичка. Там. Сега взимаме последното, взимаме първото, от последното вадиме първото. Получаваме колко? Получаваме 90. Добре. И сега това 90 какво правим? Делиме го на през колкото прескачат. Те прескачат през 5. Какво означава през колко прескачат? Ами колко ще добавим на първото число, за да достигнем второто. Това е така, намираме през колко прескачат. Делиме го на 5 и ни се получава 18. И сега на това 18 му добавяме 1 и ни се получава 19. Това ни е числото от първата стъпка за решаване на задачката. Сега втората стъпка е да си направим редичката наобратно. Добре. И сега, какво правим? Извършваме сумата и навсякъде получаваме отдолу 122. Сега това ни е числото. Това е числото от втората стъпка на задачката, което ще използваме за да направим умножението. Тук колко бяхме получили? 19, да. И трябва да ги умножим тези двете и след това какво ще направим? Ще разделим на 2. Значи 122 по 19 ни се получава 2318 и 2318 го делим на 2 и вече това ни е отговора на задачата. Тук ще го подчертая с синьо отново и сега го делим на 2 и получаваме 1159. Добре, това беше за днешния урок. Разгледахме при прескачащи редички и при непрескачащи редички как да използваме метода на Гаус. Метода на Гаус реално и в двата случая има просто две стъпки. Първата стъпка е прескачащи и непрескачащи суми имах предвид. Значи първата стъпка е да си го направим като редичка, т.е. да напишем същите числа, но да си представим, че не е сума, а редичка. И в тази редичка да намерим броя на числата. И това число си го запазваме. Помним го, защото ще го използваме вече след като намерим числото за втората стъпка. На втората стъпка пък трябва да напишем сумата наобратно. Ето тук, примерно, тук пишем просто на опак и наобратно. След това слагаме чертата, тук имаме все едно един плюс и така по колонки си събираме. Отдолу получаваме абсолютно едно и също число и това ни е второто число. И сега това второ число го умножаваме по колкото по числото, което намерихме в първата стъпка. Както примерно ето тук, числото, което сме намерили в първата стъпка е 33. И 114, ето го умножаваме по 33. 33 бяха числата в редичката. И след това какво правим? Винаги делим на 2 и това като цяло е алгоритъма. При непрескачащи суми е малко по-лесничко. Просто е по-лесно намирането на числата. Добре, това беше за днеска.